Специален поздрав за Диан от град Русе, горе Галата, братле. Обичах аз едно момиче, 8 години съм я търпял. Тя се подигра, проклета сватба. Много е труден този живот да обича жена, а тя да обича друг и да си остави двете все деца. Ах, Данчо, Данчо, тати няма да те остави. Ах, Теодора, Теодория, тати няма да те остави. Аз ще ти бъдем майка и баща, майки на този свят. Много ще ти бъдем майка и баща, майки на този свят. Много